Здравейте в ден 9 на нашето предизвикателство 30 дни 30 полезни навика. Днешният навик ще ни е да научим едно умение малко по малко всеки ден, което умение ще е да научим испански малко по малко всеки ден. За тази цел ще си помагам с Duolingo и някои интернет курсове. Ако харесвате това, което правя, може да харесате видеото и да го споделите, за да може да стигне до максимално повече хора. Ето тук вече сме готови с обработката на ден 8 и тук вече се оправяме да ходим на фитнес. Тук вече сме се прибрали, взели сме си студен душ и сме готови да си лягаме. Ето тук нашето хапване, което седих да снимам на половината, докато преди го изям. 2 кюфтенца, 4 бъкани яйца. Това ще е за ден 9. Утре следва ден 10. Ето ги нашите стъпки за днес. 10435. Ето го и нашия скрин тайм. 4 часа и 20 минути. Пак имаме много време в TikTok и в Instagram. И калорите ни за днес са 1787. Ето го и до лингото 1 юни сме го комплитнали.